Аз съм Александър Ненков, кандидат за народен представител на ГЕРБ от София. Александър Ненков работи за въвеждането на истински либерален енергиен пазар и за безкомпромисна система за защита на потребителите. Като народен представител инициира промени в Закона за енергетиката и Закона за устройство на територията. По време на своя мандат се бори за повече прозрачност и предвидимост в сектора на енергетиката. По време на първия мандат на ГЕРБ изградихме три кръстовища на две нива и така отпушихме центъра на София. Променихме цялостният облик на града. Реконструирани бяха пространствата пред Софийския университет и Ларгото, както и трамвайната линия по булевард България. Ремонтирахме и изградихме няколко нови детски градини и обновихме парк Студентски. Превърнахме София в един от най-чистите градове в България. Време е за стабилност и предвидимост в енергийния сектор. Ще работя за обособяването на отделно Министерство на енергетиката. Искам енергийния регулатор да укрепи своят капацитет за взимане на прозрачни решения. Като ваш народен представител ще се боря повече семейства да обновят домовете си чрез мащабна програма за енергийна ефективност. Така тези домакинства ще намалят сметките си за ток с около 30%. Гласувайте за ГЕРБ, защото ние сме екип от професионалисти, които сме доказали, че можем да носим отговорност. Гласувайте за стабилна България. Време е! Купуването и продаването на гласове е престъпление.